Обичам Ники Захарев. Обичам готиния Ники. Тази любов ми се струва несподелена, но аз ще продължавам да допускам неговия образ в предаването, за да влезе в сърцата на всички ви. Вижте детето чудо в действие. Ники Захария. Здравейте, аз съм готиния Ники и днес ще говоря за българския шоу-бизнес. Има ли такъв? Истината е такава, че българския шоу-бизнес и го има, и го няма. Защо? Защото в България по лош начин са разбрани някои неща, които са вече възприети отдавна в световния шоу-бизнес. Хайде, за музика може да се каже, че има развитие. Киното го е имало някога, но сега го няма. Порноиндустрията не е така, както на Запад. За музиката ние нямаме... Има певци в различни стилове, които добре се развиват. Но има и певци, които не се развиват добре. България в момента на мода е поп-фолка, чалгаджийската работа. Чалгачка. Има и хубави неща. И лоши неща. За поп-музиката, само по-старите имена, които са, само те се оправят. Тя има много измерения, музиката. Има малко пари. Певец, който пее поп-музика, иска да направи нещо красиво, да запише хубава песен. Да направи клип, ама клип, в истински смисъл на думата, клип. С съдържание. С развитие. А не само да застанеш на някакво хотелче, седни си на диванчето и си спееш песента. Ако говорим за звезди или за популярни имена, едно име е името на Лили Иванова. Аз съм по-популярен с това, че мога да пея като Лили Иванова. Аз се много харесвам и уважавам. На кога е нужна китара без струни? Въглен вместо огън, пленени думи. На кого е нужна нощта без звездите? Въглен вместо огън, плачат на жените. Ветрове гонят ме през нощните глади. Благодаря. Майя Нешкова, Василин Маринов, Васил Найденов, Георги Христов. Много са. Сега ще ви покажа как пее мой любимец Василин Маринов. Горчива обич, нека ме опива. От старите винари още знам, че истинското вино е горчиво. За подсладено няма да го дам. By UNESCO in 1982. After 2 centuries of neglect, restoration, вечна любов.